Извадих си рамото за втори път и лекарят ми буквално беше в шок от мен. Просто тренирах и го извадих и както казах, това не ми е за първи път. И не мога да ви опиша колко е гадно да останеш без контрол върху ръката си. И лекарят ми каза нещо, което честно казано въобще не очаквах да чуя. Каза, че ако не заздравя мускулите и сухожилията и ставите, това ще продължи да се случва. И ми препоръча колагенови пептиди заедно с витамин D3. Но D3 само комбинация с K2, за да усвоя правилно и да имам реален ефект. И естествено аз си взех колагена на The Green Bear, който вече е тук при мен. И витамин D3 и K2 също на тази марка, защото съм пробвала и други техни продукти и съм много доволна. Честно казано, започнах преди седмица, още съм с превръзка, както виждате, но усещам, че се възстановявам много по-бързо, вече мога да движа до някаква степен ръката си по-нагоре. И малко ме е яд, че не съм започнала с това по-рано. И моя призив е, ако сте активни спортисти или просто искате да се грижите за тялото си, не чакайте да ви се извади рамото или да получите някаква травма. Затова оставям линка тук под видеото и започнете сега, а не след травмата.